Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Рашафобия, една игра, която ми се стори доста интересна и забавна. И поради тази причина реших да пробвам с Баймонстъра, а вие ако искате да гледате втори епизод на нея, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Освен това може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG и да не забравите, че тази вечер съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Монстър, да започваме? Така, не ми да дошли. От къщата. Така, на господин Путин. Интересно. Въпрос това, Джо Байден ли трябва да бъде с синята вратовръзка? На него ми прилича. А той беше един от хората с калашниците, нали? Се? Да. Какво ме пита току-що? Дали е бил един от хората с калашниците? Джо Байден. Да. За кои хора с калашниците? Олеле! Защо съм жена? Who is it? What the fuck? Okay, looks like yesterday was fun. Time to get up. Било е забавно вчера. Интересно. I need to clean the house. I hope the neighbors don't notice me. Леле, да бе, съседите да те забележат. То с... Майко мила. Какво? За Бога. Дега, имам подарък. Мога да го взема. Пъхни лайното вътре. Някой тропа. Кефи ме кенефа, къде сте? Така това лайно... Не може да го изчистя. Но се виж къде има туалетна чиня. А виж какво има в нея. Свършило е мястото в нея и затова на земята. Явно. А защо ги взимам с ръце? Това да не е арк да се събираш война. Тя да не го изяде. Ами... Моля? Да, май. Парички, парички. Целувам го. Цъкни. Цъкам, целува го. Тяжелейшие изпытания ради... Ради будущего. Нашей бандич. Така, да видим какво друго имаме тук. Още едно аки, взем го. А Путин на нова година ли трябва да бъде? Брат, тази ще спре ли да яде лайната? А защо му праща целувки? О, гардероба на Путин! Гардероба на Путин, не мога да го отворя. А мога да вляза в него. Интересно. Брат, излизи от тази стая да видим кому да праща целувки. Та врата е заключена. Интересно. Подарък. Така. Подаръци. Еми, тука май изчистихме всичко. Отваряме. Това хорор игра ли трябва да бъде? Ау! Хорор игра, скри се в шкафа. Това наистина е хорор игра. Нещо не ти се получава. Да, какво е това чудо? Какво е това чудо, как че? Абе, затвари вратата, бе. Парите, забравяй парите. Пърле, бате, какво е това, бе? Глупник. Кво е това, флашка? Флашка някаква. Това наистина е хубаво. Този е с гръб. Влизай шкафа. Бате, виж го! Бати звертак. Направи салто. Остана, бе! Нямам никаква идея. Така, още един подарък. Трябва да събера всичките неща. А ли ти е задачата наистина?
Ага, да, видявам. Чеви, бързо, няма да те видиш, спокойно, и да те види, имаш шкаф за тебе. Чакай. 9 от 8 подаръка съм взел. И шкафа. Айде, то отиде! Другият се гони. Какво стана да насеш, биха тя двамата? Не знам, този каза обаче бляд. Верно ли? Не го чувства. Кога се разкара? Мисля, че целият блок се бие за една жена. А този ще спре ли да се търкава? Ти за кого меня держиш? Нахуй на, ты шо, гей, что ли? Брат, аз си мислиш, че това е фон игричка! Но съм казал, сме вещата! Да излизам ли? Да, давай. Ама той е тук! Брат, нищо! Виж го, чакаме! Брат, ще те налага малко с турбата и това е. А той е по го... Бляд! Ако ти мушна една отверка, ще видиш кой е бляд. Така. Рън! Що просто не си ги събереш всичките неща на ръж? Той мисля, че не мога да убия. Чакай, това се опитвам да направя. Така. Я виж Red Bull, дали мога го вземеш. Къде има Red Bull? Ууу! Мога! Остават ми само още... две чанти с пари. Събрах повече подаръци, отколкото е необходимо. Чанти с пари има на горе етаж, трябва да минеш през гигантската батка. Бък, това как да стане? Може би... Чанта с пари! Готов съм и са! Go down! Скачам! Блок! Пустана! Май свърши. Чули какво казва се? Блок! О, стана вън. Майко. Какво стана, бе? Не валим на гелике! И Тръмпо е вътре, бе. Виж го, бе! Мале. И си карат геликето. А защо е снемска регистрация? Този май ще ме убие. Май ме хванаха всъщност. Добър ден, у вас заканчивается смена. Да, хванаха те да те екзекутират на спирка. Ау! А? Виж как кара, бе! Ей, ама най-новото! Виж Джото как си подава главата. Къде ме карат? Интересно. Музика от Карибски пирати, бе, човек. Не знам. Майко. В Токио ли сте? Къде сте? Какво е това? Нямам никакво. О, отворите шиби даха. Майко, в Токио наистина това е на японско. Мое било дано поручение. Послушайте внимательно. Было четко и ясно сказано, что эти деньги где-то 30 с небольшим рублей должны быть выплачены за работу, а не за какие-то часы, минуты и так далее. Были названы конкретные цифры платежей. 30 рублей. Считай, там что-то начали, часы какие-то. Где деньги? 30 рублей. Я что, поручал часы считать, что ли? Нет, надеюсь, что вот за сегодняшний день, если где-то еще не сделано, какво? Будет все сделано окончательно. $1. 30 рублей. У нас народ попроще, да? И мы как мученики попадем в рай. О, батка. А они просто... У нас есть 5,4. Украина. Из федерального бюджета. Пак ли, бе? Сасам зад обаче. Я! Тръмп! На мен ми е черен екран. Е, да, току-що стана черен. Прекараха ме в друга къща да грабя. А, не, на кровищата съм.
Така. Къде си изгаси фенера? А, моля! Видя ли какво излезе? О, не. Мен ме е интересно, Лукашенко, шо нищо не правиш на тия катсцени. Путина го видяхме. Байдена го видяхме. Ама Лукашенко си седеше отзади и това прави. Оле, майко! А, Елен? Гигантски дебил Елен? Познат ми е между другото топич. Главата му ми прилича на нещо. Така. Това се трансформира от... Акита! Акитата са ми кръв! Това стана от пасмофобия на... Кажи го. На Слендърмен. Да. Чакай, ръцете ми минават през камерата. Ми няма място за тях от гърдите. Да, стой да си справя всъщност. Насам няма нищо. Нали знаеш, че няма да са се пострали да направят нищо в тази гора, така че просто... Бомба? А, какво беше това? Ля-ля-ля-ля. Просто събирай нещата, ето го. Внимай напред, но леко, леко, леко. Скри се! Скри се! Нещо стара! Ай! Къщичка, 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 къщичка! Шкаф, каква къща? А! Ще се чака ли? Това нещо съм го виждал в някаква друга игра или във филм. Аз това казах. Брат, ужасно грозно е! Аз не разбирам плота на играта какво е. Ти си последната жена на планетата и трябва да те изцосат до край ли какво? Нямам никаква идея. Аз си мислех... И световните лидери... Че е забавление! Буквално бяха качили само забавни снимки от играта. Никъде не пише, че ще хода по гробища и по... А, така, яш ванята. Е, да, може да не се оригва така, като животно е. Найс. Тук имаше някаква жена. Ето я! Тя може би няма да те нападне, я прови. И без това, като влезеш в шкафа, няма да ти направи нищо, така че... Чакай. Издава някакви странни звуци. А, Слендърмен. Не, това е Слендър... някакъв си. Слендър батка. Да. Една чанта и 4 подарка ми остават. А той там движи ли се по принцип? Искам да видя всеки, искам да видя всяко едно чудовище по морето. А, това е Путин мен! Чакай, Путин ли е това? Не мога го видя. Аз се приближи малко. Не е Путин. А, не, това не е Путин. Кое? Не мога да го видя. Ба се приближи си, искам да видя какво ще ти направи, бе. Сега, бе, стой. Ето. Почна да тича! Чарджбот. Шо пичи така, бе. Откъде да знам, явно е разгонена. Харесва ми обаче, че са ги направили 100% сейф местата. А, тази какво си пляска? Това не е момиче. Не мога да видя какво е. Защо е тупа зле качат? Много е лошо качат. Лапнало е нещо. Качеството е добре, на тебе явно е зле. Ужасно е. Не мога да видя... Леле, ова на слон дойде. Виж го. Това не е слона, това дебелото е много, много по-дебело. А те са верно различни, бе. Чай, че аз ги обърках. Това е... Това като птицата, което... Добре, само подаръци ми останаха. Аз ги виждам, че и ти трябва подарък. Давай, давай, бързо. Така, стой. Наръж ги ми и те не могат да те хванат. Могат, по принцип. Добре, хубаво и да те хванат. Искам да си измъкна, да съм сигурен, че съм си измъкнал. Стой. Ти последния път не си сигурен, че успя, така че... Да. Обаче ме кеви как на абсолютно всяко нещо, което вземеш ти дава ачивмент. Тая игра сега на спамили за ачивменти. Аз не виждам ачивменти, така че... Ето го, дебеля. А той е с две глави! А де той? Това сигурни сме, че са глави. Искам да пробвам, моля те, накари го да те гони, много ще ми е интересно. Може да си измъкнеш от него, знаеш го. Вземи турбата с пари и го провокирай някакси. Провокирай го! Виж го! Абе, провокирай го, не мога го видя, това ти казвам, да, виждам, че е гол. Толкова мога да видя. Ба! Дебелак! Ще плясна! Ей! Доближи се малко. Аз съм доближен! Още малко, я пред него мини, за да те види.
мені перед нею зробити. Позиме, Тром! Майте на руку і згубиш, така... На, майна, май! Чайте! Така не вижда, така не вижда! Абе... Спря, измори ли се? Оттичане на едно място се измори, ясно. Добре, айде бързо оттичай до Тръмп. Няма да те види. Няма да те види, само той ти видя, че като отиде отпред. Давай. Ела, а вие що не ме пазите, бе? Виж го, скалашник е... Гадня. Защо ме... Айде, потегляме! Кой те кефи повече, Лукашенко или Путин? А, или Байден, от тя не Той е слото. Не мога го кажа. Лукашенко? Да. Преминахме към следващата сцена, само че до тук ще приключваме с този епизод. А ако искате да доиграе играта, щупете дешко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.